Пухчо, който искаше да е като всички. Тема – самочувствие и приемане на себе си. Подходящо за възраст – 4-8 години. Мечето Пухчо живееше в една весела гора, пълна с най-различни животни, всяко от тях по-смело, по-шарено или по-бързо от него. Ах, ако бях висок като жирафа Жожо! Въздишаше Пухчо. Щях да виждам далеч и всички щяха да ме забелязват. Или, ако бях бърз като гепарда Лео, никой нямаше да ме чака, когато закъснея. Или пък шарен като папагала Пако. Щях да бъда най-красивото мече в гората. Пухчо често се гледаше в локвите и се мръщеше. Косъмчетата му бяха рунтави, ушичките леко клюмнали, а походката му мъничко тромава. Един ден приятелите му решиха да играят на приключения в дълбоката част на гората. Всички тичаха, скачаха, пееха, докато не осъзнаха, че са се загубили. Жирафът беше твърде висок и се удреше в клоните. Гепардът се беше уморил от тичане в кръг. Папагалът се паникьоса и не можеше да си спомни пътя. Всички се притесниха. Какво ще правим сега? Проплакаха те. Тогава Пухчо пристъпи напред. Бавно, спокойно и с меките си лапички прегърна оплашения папагал. Не се притеснявайте, каза нежно той. Ще се върнем заедно. Просто трябва да се движим бавно и да се оглеждаме. Със своята търпеливост Пухчо разпозна следите по земята, които бяха оставили. Със своето добро сърце той успокои всички. Със своите меки лапички направи място да седнат и да си починат, докато намерят пътя обратно. Когато стигнаха безопасно до началото на пътеката, всички го прегърнаха. Пухчо, без теб нямаше да се справим. Не си бърз, не си висок, не си шарен, но си най-добрият приятел на света. Пухчо се усмихна за пръв път така, че му светнаха очичките. Деца, запомнете, не е нужно да приличаш на другите, за да бъдеш важен. Понякога точно твоите разлики са най-големият ти дар.